Айде, давай. Айде, давай. А ти давай. Нищо. А ти, аз го записвам с камерата. А ти, кой ти купи това потниче? Кой купи това потниче? Мама си. Кой? Мама си. Не. Баба? Кой? Силно, мама. Силно. Баба. Кой баба? Ока. Добре. Айде карай, давай. Взема още малко. Включи на бързата скорост, включи. Ай на бързата скорост. Хайде обърни сега, ела при мене. А ти, ела при мене. Айде, върни се. А ти?